Валери Каликан, самоук изпълнител на Каба Гайда, бивш национален състезател по борба, три пъти шампион на България, но животновът по призвание. След 12 години заряза Германия, при условие, че бях тренер в трета Бундеслига, тренер по борба, зарязах всичко, работна виза, всичко легално, оставих и се върнах обратно да си гледам животните. Аз лично се занимавам, докато баща ми вече съм, аз съм четвърто-пето поколение овцевъди, коренен от едно неделинско село от Смоленския край, Гърнате. Сигурно сте чували за село Гърнате, инкубатора на овцевъди и животновъди най-вече. На времето АПК-то, благодарение на нашите деди, прадеди, е съществувало, дето се вика АПК Момчурата. И аз съм един от техните наследници, за което се гордея, разбира се. Фермата на Валери Каликанов се намира в момчилградското село Чуково, където той заедно с баща си сами отглеждат над 500 овце. Сутринта в 5:30 сме на фермата, управяме ги животните. Сега вече в тази суша просто няма как да ни им дадем, защото трудно намират. Те и затова са пръскат деца, защото Балкан целия на всяка трънка по една овца. Просто сушата, регионът е такъв, че много бързо изчезва тревата при нас. Значи, като спрат дъждовете и за 15 дена, виждате какви чукари е тук, каква голта е пресечена местност. И няма как, трябва да се хранят. Сутринта едат около 200-300 грама. Било то царевица, било то ечемик. И така вече 15 години. В момента са 400 майки. Но се е стигало до 450, примерно когато вече агнилната кампания става до 800 бройки, овце и ягнета общо говорим. И всичко това се справя на двамата с баща. Поради липса на работна ръка. Няма желаещи специално за нашия отрасъл овцевъдство. Овцевъдството е краста. Значи, който се захване един път с този отрасъл, но говорим за реалните хората, които милеят за това животно. Овцевъди, които само това знаят. Това им е поминъка, обичат тия животни и без тях не може. Ето баща ми на 70 години, сигурно ще се отиде с тях. Породата е среднородопска, една от изчезващите. Среднородопската порода, тя е типична, отговаряща за нашия регион. За Югоизточна България, за Югозападна, за Южна България като изцяло. Какво е характерно за нея? Ами тя е по-устойчива, по-издържлива на суша и на много студени зими, сух студ, когато има примерно. Тя е издържлива и по-лесно, как да го обясня, просто е една стара порода, която на времето дидите още са е създали, може би преди 70-80 години. И както всеки един регион си гледа според региона, коя порода отговаря за самия район. Фермата му е с площ от 1100 квадратни метра. Включва сеновал и две кошари, които напълно обновява преди няколко години. Преди 7-8 години, там, когато паднаха големите студове и снегове тук, имахме и такава опасност, деца, като цяла седмица не сме спали с баща ми, само и само да не вземе да се срути покрив върху животните. Беше трагично и плачевно, но оцеля. Явно е било направено със здрав материал на времето и оцеля. Но решихме, че не може така всеки ден, всяка зима да трепереме над животните, защото те са не всичко край на краищата. И реших да инвестирам. Тръгнах с проекти, не ми стигнаха точките. Не можах да събера достатъчно брой точки, да мога да бъда одобрен. И нямаше как и вече реших собствени средства. Той е един от първите в региона, регистриран по член 137 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Имам удостоверение по член 137 за 500 бройки, но понеже винаги е хубаво да има достатъчно повече място и затова 400 майки имам. Одобрен е и по мярка 14 за хуманно отношение към животните. Всичко това е с труд. Значи базата, ако ти отговаря, ако имаш достатъчно площ, да не е да са... Защото всичко това се прави и се одобрява от Държавен фонд земеделие от институциите. Ако не отговаряш, нито добра тръстен. Минаха проверките, всичко беше наред, животите на лице, бройката, квадратурата достатъчно, площи, паша и така. За което съм много благодарен. Аз съм, може би, в Южна България останал един от който бях одобрен хуманно отношение. И по двете мерки, и дворно, и пасишно отглеждане. Най-болезнената тема е тази с реализирането на продукцията. Затова е решил да затвори цикъла, като направи кланица.
Проблема с реализацията е винаги бил голям проблем. Цяла България, бих казал, не само при нас, Югоизточна България. С реализирането на продукцията, винаги знаете, когато дойде време за реализация на агнета, да кажем, на мляко, проблема винаги е бил голям. Винаги ощетен е земеделския производител. Какъв е точно проблема? Проблема е, че няма достатъчно пазар. Достатъчно много търговци, които се намесват между производители и крайния потребител. И винаги там се губи вече се къса нишката. Защото като дойде закупчика да при нас да изкупува агнета, за нас винаги е евтино. А той гледа евтино, за да може да печели, разбира се, тая работа. Съм решил да направим така, че да може потребителът да дойде на място директно от фермата, да види наживо, ако трябва, да си избере прясна стока, било то месо, било то наживо, жива стока да си вземе или да вземе мляко. И затова сме тръгнали почти всички и затова чакаме някакви инвестиции, някакви помощи от Държавен фонд земеделие, да мога да направим тия намерение и да си изпълним целите. Липсата на работници в стопанството го е принудила да направи промени. Преди липса на работна ръка реших вече само и затова и по-късно при мен агнилната кампания почва по-късно. Не е да бързам за Велик ден да подготвя магните, защото ако тръгна да правя по този начин да отглежда магнита, трябва да имам поне 4-5 човека работна ръка, за да мога да 4 стронце на ръка да се доят. При нас няма как на машинка да се. Много е трудно. Не, че няма, но при нашите животни, нашата порода е много трудно да се направи така, да машинно с технология на машина да се доят. По-късно ги агнеме, пускаме ги агнета с майките навънка и вече когато станат по 30-35 кг и тогава вече ги продавам. Цената така успява ли? Значи цената, верно, че по-късно пада. По принцип, ако е 5-5,50 живо тегло, тогава вече се продава на 4-4,50, но по-малко са разходите. А всичко това не би било възможно без един четириног помощник, който по думите му върши работа за 10 човека. Пастирското куче, без което прибирането на овцете от паша в планината би било невъзможно. Хайде, остави, стига! Стига да се влизат сами вече. Шаро се казва, порода Бордър Коли. Знаете, сигурно сте видяли, че те са едни от най-умните кучета в света. Статистиката така показва. За щастие, станах собственик без да съм очаквал. Просто ми е било в мечта това нещо. Това съм го гледал по Discovery, по телевизиите, такива неща, такива по форуми, дето само показват, примерно, около 1000 декара една нива голяма, едно куче, вкарва 3-4-5, ги отделя от цяло стадо и ги вкарва в една клетка 2 на 2. Това сам съм го гледал и не мога да повярвам. А то ми се оказа факт. Оказа се, че аз мога да бъда собственик такова куче. Той е достатъчно само да ги изърне. Само да ги изърне. И баща му задава кога, Шаро, виж къде са моите момче. Отива да ги говориш след 10 минути и гледаш как ги връща. Твърди, че периодът на мерките заради COVID-19 в началото на годината е един от най-кошмарните. То беше нещо ужасно за нас, животновете като изцяло. Знаете, с тия бариери, тия забрани, излизания, какво беше, а ние бяхме тук плътно. Вкъщи семейство трябваше да се прибирам. Всичко беше нещо ужасно, за което не искам да се спомня. За което и в момента даже, което се говори с тия помощи за COVID-19, за животновъди, това са неща, дето е нищо, дето си бих казал. Капка в морето. Една история на животновът от Родопите, която отразява действителността, а именно как отрасълът оцелява на ръба.